Министерството на отбраната трябва да получи следващата година 1 милиард и 80 милиона лева. Разчетено е парите за отбрана да бъдат вдигнати до 2019 година с около 700 милиона лева. Военното ведомство получава увеличение за 2017 година точно 7,70% спрямо настоящата, защото обстоятелствата и горещите събития през последните месеци налагат промяна на мисленето в правителството и то е принудено да мисли за сигурността на границите и за отбраната на страната. Още от пролетта на 2015 година на Консултативен съвет за национална сигурност при президента очертахме необходимостта от засилване на капацитета на въоръжените сили на било то българската армия, било то Министерство на вътрешните работи за осигуряване на физическата сигурност на българските граждани и на българската държава като цяло. След като миналата година Министерството на отбраната не получи нито лев повече, въпреки поети ангажимент на срещата на върха в Уелс през есента на 2014 година, бюджетът за отбрана да бъде увеличен, министър Николай Ненчев е доволен за парите, които получава в повече през тази година. Изключително съм доволен, на първо място нека отбележа, че бюджета за армията за въоръжените сили е увеличен и то не с малко в тази тежка ситуация, така че стартираме проектите за придобиване на нов изтребител, както и за придобиване на два многофункционални патрулни кораба. Основна грижа ще остане личния състав и търсене на възможности за увеличаване на заплатите на българските военнослужащи. Българската армия е най-немодернизираната в НАТО. За съжаление, изоставаме дори от съседите си от Западните Балкани по екипировка и оборудване. Парите плюс трябва да се похарчат за многоцелеви изтребител и патрулни кораби. Но какво се случва с проекта за превъоръжаване на сухопътни войски, който ще помогне за изграждането на батальонните бойни групи? Той е готов отдавна, но все още не е внесен в Министерски съвет. Защо се бави, се питат от сухопътни войски, които са единствените, които изпълняват мисии зад граница. И още нещо. Ще бъдат вдигнати заплатите само на офицерите. Познавам българският съвременен офицер. Той или тя работят с професионални войници. Офицерът разчита на сержанта и войниците си. Те са тези, които изпълняват заповедите му. Без тях, без войската, няма армия, няма командири. Как тези офицери ще погледнат подчинените си в очите? Как ще поискат от тях да защитават родината? Наборната войска отиде в миналото още през 2007 година. Българската армия е професионална. Това трябва да се взима предвид, когато се мисли за заплати или за някаква социална справедливост. Армията чака, но редиците уредяват. Трябват спешни мерки, за да останем достойни за паметта на отците си, дали живота си по бойните полета. Българският войн винаги е бил един от най-смелите и дръзките.